Ще се целуваме. Стихове, автор Анита Христова-Трифонова. Ще се целуваме. Как хубаво ми пееш. Но защо се смееш тъй различно? Не е логично. Усмивката или песента? Коя е истината? Ще се целуваме. Нали? Така е хубаво, че сме сами. И няма като някой по беретети да рецитираме куплети, душата да скърби. Да роним горчиви сълзи, а песента е хубава. За кого я пееш? За мен? За него? За себе си? Кажи, поне ме излъжи, погледни ме с те с очи, какви очи. Толкова си хубава и властна. В тази рокля на цветчета си прекрасна. Омайна, приказна, красива, като самодива. Ще се целуваме с чувство споделено. Дори да не е позволено, ще се любим аз и ти. Чак до зори, нали?